Аз как ги обичам такива. Това е най-хубавото кафе, дето съм ходил. Да, мисля. Да, не, в смисъл, защото има най-хубава гледка, аз не за нещо друго. Да. Може да басейн е толкова спаднал. Знаеш, тя и самата сграда е изпаднала, тя от 60-те мисля. Тогава е била в фортите си. Възможно ли сега да не обичам? Да, защото ако искат много пари за нея, няма кой да вземе.